집으로 환영하고 Всички сте добре дошли. 오늘 하나님의 특별한 은혜와 기름 부음이 임할 줄 И 믿습니다. вярвам, че специална Божия благодат и благословения са върху вас. 모든 문제가 해결되기를 주의 이름으로 И ви 축복합니다. благославям в името на Исус да има разрешение на всичките ви проблеми днес. 아멘. 드레슬로부터 그레베니에 드미나이셋 글라바 포르보도 뺏지요. Откровение 12 глава от 1 до 5 стих. Нека заедно четем. 3. И голямо знамение се яви на небето, жена облечена със слънцето, с луната под краката й и на главата й корона от 12 звезди. Тя беше бременна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. И друго знамение се яви на небето, и ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога, и на главата му 7 корони. И опашката му повлече третата част от небесните звезди и ги хвърли на земята. И змеят застана пред жената, която щеше да роди, за да погълне детето й, щом роди. И тя роди син, мъжко дете, което щеше да пасе всичките народи с желязна тояга. И детето й беше грабнато и занесено при Бога и при Неговия престол. 아멘. 자, 압축된 역사라는 제목으로 같이 읽어봤겠습니다. Ще имаме благодатно време. Днес ще говорим за резюме на историята. 어떨 때? Резюме на историята. 하나님은 사람들이 서로 존경받고 존중하고 건강하게 살기를 원하시요. Божията воля е ние да имаме блажен, благодатен, здрав живот. 또 사람들이 범사에 잘 되고 또 강건하고 또 영혼이 잘 되기를 원하십니다. Бог иска хората да живеят благочестиво, да имат успешен и добър живот. 그런데 사람의 행복을 깨뜨리고 갈등을 일으키는 존재가 있는데 Има един, който разрушава човешкото щастие и хармония в взаимоотношенията. 인간에게 평안을 뺏어가고 Има един, който отнема мира от човека. 관계를 악화시키고 상처를 일으키는 존재가 있는데 Има този, който наранява и който кара хората да нараняват. 성경은 분명하게 И Библията много ясно ни казва, 사탄이라고 че 말하고 있습니다. това същество е Сатана. 그래서 우리가 건강하고 행복된 삶을 살기 위해서 반드시 마귀를 예수 이름으로 대적해서 쫓아내야 И 합니다. затова, за да имаме наистина здрав, щастлив, успешен живот, ние трябва да гоним Сатана от живота си. 우리 인생에 얼마나 우리의 삶이 영적인 싸움인가를 알아야 우리가 그만큼 승리의 삶을 살 수가 있는 것입니다. Ние ще живеем в победа, когато си даваме сметка каква духовна битка тече в нас. 마귀가 끊임없이 우리 마음속에 불신앙을 심기 때문에 Сатана непрекъснато ще се неверие в сърцата ни. 갈등과 분쟁을 일으키기 때문에 끊임없이 예수로 내쫓아야 합니다. И затова ние в името на Исус трябва да му се възпротивим. 그래서 영적 싸움인 것을 분명히 알고 싸우는 만큼 우리가 인생을 행복하게 건강하게 Когато 살 수 си 있는 даваме сметка за духовната битка и сме победители в нея, ние ще имаме щастлив, благословен живот. 11장에서 마지막 나팔이 울려 퍼지자 순식간에 휴거가 В 일어났습니다. 11 глава виждаме, че затръби последната тръба и тогава настъпи грабването. 휴거된 사람들이 불이 섞인 유리바다 건너편 위로 올라갔습니다. Грабнатите те отидоха отвъд стъкленото море смесено с огън, където да срещнат Христос. 그때부터 카메라가 세 가지 방향으로 계시를 비추게 됩니다. И ако това е като един филм, камерата тогава започва да показва 3 различни сцени. 카메라가 과거의 역사를 비추는 장면이 바로 12장부터 14장이고 От 12 до 14 глава ни разкрива резюме на историята, как се е стигнало до края на света. 휴거된 사람들이 어디서 무엇을 하는가를 보여주는 내용이 15장, 19장, 20장입니다. 15, 19, 12 и 20 глава се разкрива
къде са грабнатите и какво правят там. 땅에 남아있는 사람들에게 진노의 대접이 쏟아지는 내용이 16장부터 18장. От 16-18 глава се разкрива какъв е живота на останалите на земята невярващи и как върху тях се излива Божия гняв. 이렇게 계시가 세 가지 방향으로 입체적으로 보여주고 있고. И така Откровение ни разкрива тези три насоки. 사도 요한은 이 영상으로 이것을 보고 기록을 남겼고. Апостол Йоан го вижда това като филм и той го записва. 또 요한은 그것을 다 이해를 했다는 것입니다. И той го разбира. 근데 지난 기독교 2000년 역사가 이 계시록을 풀지 못하게 된 이유가 Каква е причината толкова много хилядолетия книгата Откровение да остава неразбрана? 11장 이후에 계시가 세 방향으로 주어진다는 것을 이해하지 못했다는 Това е 거예요. заради неразбирането, че от 12 глава нататък не се показват три различни сцени. 직선으로만 보니까 이해가 안 됐던 것이지요. И хората нямат как да разберат, ако гледат само в една посока. 그러나 누구나 계시가 세 방향으로 마치 카메라를 비추듯이 영상으로 보여준다는 것을 이해만 할 수 있다면 Обаче стига само да разберем, че камерата се завърта в различни посоки и показва три различни местоположения и сцени. 어린아이도 금방 이해하고 설명할 수 있다는 Тогава 것입니다. и малко дете може да го разбере и даже и да го обяснява. 그러면 인류 역사가 어떻게 이 지경이 되었고 또 하나님의 심판을 받게 되었는가? И така, от 12 глава ни разказва как се е стигнало до там, до края на света, какво се е случило в човешката история. 그걸 알려면 과거의 역사를 알아야 된다는 거예요. Но за да знаем, за да го разберем, това трябва да знаем предишната 그래서 история. 주님께서는 오늘은 인류의 과거의 역사를 압축해서 보여주는 내용입니다. Така че от 12-14 глава Бог ни разкрива едно кратко резюме на цялата човешка история. 1절 2절에 하늘에 큰 이적이 보이고 해를 입은 옷 입은 한 여자가 있는데 그 발 아래는 달이 있고 그 머리에 12 별의 간을 썼더라. И голямо знамение се яви на небето. Жена, облечена със слънцето, с луната под краката й и на главата й корона от 12 звезди. Тя беше бременна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. 그림에 보면 태양을 입고 머리에 12별의 벨류관을 쓴 여인이 나옵니다. Има жена, която е облечена със слънцето, с луната под краката й и на главата й корона от 12 звезди. 그녀의 발 아래는 달이 있고 Под краката й има звезди. 그녀가 남자아이를 잉태했는데 그 아이는 철저하로 만국을 다스릴 아이라는 것입니다. Тя е бременна, вика от родилни болки и ражда момче, което ще царува над народите с желязна тояга. 그러면 이 아이가 누구일까요? Кое е това дете? 그렇죠. Да, 예수님. Исус. 그러면 예수님을 잉태한 여인은 누구일까요? А коя е тази жена, която е бременна с Исус? 마리아라고 말하면 이단이 되는 것이고 Ще бъде еретично, ако кажем, че това е образа на Мария. 또 교회라고 대답하면 틀린 답이 되는 Ако 것이고 кажем, че това е църквата, пак ще е грешно. 그러면 그러면 이 여인이 누구냐를 알려면 구약 성경을 잘 봐야 За да 하는데 разберем коя е тази жена, трябва да познаваме Стария завет. 구약 성경에 어디에 해와 달과 12별 이야기가 나옵니까? Къде в Библията виждаме Слънце, Луна и 12 звезди? 창세기 37장에 보면은 В 37 глава от Битие. 요셉의 꿈 В 이야기가 съня на 나오는데 Йосиф. 그 꿈에 해와 달과 12별이 나온다는 В 거예요. съня на Йосиф се вижда точно Луна, Слънце и 12 звезди. 요셉의 꿈을 통해서 이스라엘 나라가 잉태하고 태어나게 되었다는 И 것이에요. сънят на Йосиф ни показва раждането на еврейската държава. 자, 3절, 4절 같이 한번 읽겠어요. Нека да прочетем заедно 3 и 4 стих. 그래, четири. И друго знамение се яви на небето, и ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога, и на
главата му 7 корони. И опашката му повлече третата част от небесните звезди и ги хвърли на земята. И змеят застана пред жената, която щеше да роди, за да погълне детето й, щом роди. 자, 그림을 보면 이해가 쉽죠. Пак, ако видим картината, ще бъде лесно да го 영은 разберем. 머리가 7개요, 뿔이 10개라고 했습니다. Тук се казва, че змеят има 7 глави и 10 рога. 그러니까 머리는 지혜를 말하는 것이고 뿔은 군사를 말하는 것인데 Главата обозначава власт. Рога означава сила. 머리가 7개고 뿔이 10개면 얼마나 큰 지혜와 권세를 가졌겠습니까? Ако има 7 глави и 10 рога, колко сила, власт и ум има 이 това същество? 영, 사탄이라고 하는 이자가 이 힘을 가지고 온 인류를 도둑질하고 쥐고 멸망시키는 일을 한다는 И 것입니다. този змей, Сатана, с своя ум, с силата, с властта си, той съсипва хората. 우리의 인생이 불행한 이유가 다 이 사탄의 능력이 우리에게 미치기 때문에 그래요. Защо животът ни е толкова нещастен? Защото Сатана действа със сила върху нас. 그런데 이 여자가 아이를 배워서 해산하게 되어 아파서 И 부르짖는데 така, жената е бременна, вика от родилни болки и се мъчи да роди. 이 영이 아이를 낳기만 하면 잡아먹으려고 지켜보고 있었다는 거예요. И змеят стои, само чака да погълне детето. 자, 5절 6절 같이 Да 보겠어요. прочетем 5 и 6 стих. 그래, 지도래. И тя роди син, мъжко дете, което щеше да пасе всичките народи с желязна тояга. И детето й беше грабнато и занесено при Бога и при Неговия престол. И жената побягна в пустинята, където имаше място, приготвено от Бога, за да я хранят там 1260 дни. 이 여자가 낳은 남자가 장차 철저한 온 천하를 다스릴 바로 예수님이십니다. Това е детето, което ще управлява целия свят с желязна тояга. И това е Исус. 구약 성경 예언대로 메시아가 오셨는데 유대인들은 전혀 알아보지 못했다는 И според 것입니다. всички пророчества в Стария Завет роди се, дойде Месията, но Израел не го разпозна. 반면에 사탄은 금방 От 알아보고 друга страна, Сатана веднага го разбра. 예수님을 죽이려고 끊임없이 역사했던 것이지요. И започна да прави какви ли не постъпки, за да го убие. 마귀는 유대계를 선동해서 예수님을 십자가에 죽이기까지 И 했습니다. накрая подбуди и юдеите да убият Исус, да го разпънат на кръст. 그러나 예수님은 4일 만에 부활하시고 Но 하늘로 올라가셨습니다. На третия ден възкръсна и той се възнесе на небето. 그러나 하나님은 여기 물을 통해서 이스라엘 나라를 다 쓸어버리려고 했다는 것이에요. И тогава змеят беше готов да погълне жената, да избълва вода, да я погълне. 그러니까 이 사탄이 로마 문화, 헬라 문화를 막 토해내서 이스라엘을 쓸어버리려고 했다는 Какво 것입니다. означава това? Че дяволът прати и римляните, и гърците в опита си да убият Исус и да завладеят Иерусалим. 그런데 여자가 강야로 도망가서 Но жената избяга в пустинята. 1260일 동안 숨어 있게 되었다는 거예요. И беше скрита там 1260 дни. 그럼 이 영이 포기하느냐? 포기하지 않는다는 거예요. Отказа ли се тогава змея да преследва жената? Ми не се отказа. 자, 7절부터 Да 보겠어요. видим 7 стих. 네. И стана война на небето. Михаил и неговите ангели воюваха против змея. И змеят воюва заедно със своите ангели, но те не надвиха и не се намери място за тях на небето. И беше хвърлен големият змей, старовременната змия, наричан дявол и Сатана, който мами целия свят. Хвърлен беше на земята и ангелите му бяха хвърлени заедно с него. 온 천하를 깨는 자의 이름이 영, 뱀, 마귀, 사탄이라고 그건 다양하게 부르는데 Кой е този,
който иска да съсипе хората и целия свят. Наричат го змей, сатана, дявола. 예수님이 죽었다가 부활해서 하늘로 올라가 버리자. Исус умря и възкръсна. И когато той отиде на 이 небето, 영이 예수님과 한번 붙어 싸워보겠다고 하늘로 올라갔다는 거예요. змеят и той отиде за да воюва с него. 그러면 예수님이 체면이 있지 마라의 왕이신 예수님께서 사탄하고 싸우겠습니까? Но Исус, той е цар на царете. Той има чест и не отиде да се бие лично с него. 대신 вместо 미가엘이 това, 나가서 영과 전쟁을 하게 됐다는 거예요. изпрати Михаил и неговите ангели, които воюваха против змея. 그래서 하늘의 군대와 용의 군대가 엎치락뒤치락 싸우다가 결국은 미가엘의 군대가 이기게 되었고 И в тази битка между Сатана и неговите ангели, Михаил и неговите ангели, армията на Михаил победи. 용의 군대는 치명적인 상처를 입고 하늘에서 쫓겨서 땅으로 떨어지게 됐다는 И 거예요. змеят беше изгонен от небето и хвърлен на земята. 이때 타락한 천사, 하늘에서 쫓겨난 천사가 3분의 1이 되었는데 그들이 다 귀신이 되었다는 Но 것이에요. заедно с него, 1/3 от ангелите, които той предвождаше, те се превърнаха в демони и те слязоха на земята. 세상에 이렇게 고난이 많고 전쟁과 불행이 많은 이유가 защо 귀신들이 3분의 1이나 많이 내려왔기 때문에 그래요. Защо има толкова бедствия, толкова войни и страдания на земята? Защото 1/3 от ангелите станаха демони и те са тук. 그래서 이 인류가 끝나지 않는 이상은 끊임없이 영적인 그런 분쟁과 갈등이 일어난다는 것을 아시고 Нека да сме наясно, че до смъртта си винаги ще тече една духовна битка за нас. 우리가 깨어있는 것만큼 말씀을 따라 사는 것만큼 승리하게 되는 И ние ще 것입니다. бъдем победители само до толкова, доколкото сме будни, 내 доколкото 힘으로 четем Словото. 마귀와 귀신들을 이길 수 없기 때문에 Ние със собствени сили не можем да победим Сатана и демоните. 이 영적 세계를 이기신 예수 그리스도를 믿고 하나님 말씀으로 항상 무장해야 한다는 것이에요. Ние можем да победим, когато сме въоръжени с Божието Слово и вървим напред с Исус, който победи Сатана. 말씀을 칼처럼 무장하고 잘 쓰는 사람이 세상에서 승리자가 되는 거예요. Истински победител е този, който използва правилно Божието Слово, което е като двуостър меч. 그런 영적 귀신들을 이길 수 있는 무기는 말씀 외에는 없어요. Единственият начин, по който могат да се победят Сатана и демоните, е Божието Слово. 하나님께서 다른 것을 주신 적이 없습니다. И Бог не ни е дал никакъв друг инструмент. 우리가 아무리 지식이 많고 능력이 많아도 그거 가지고 영적 세계를 이길 수가 없어요. Колкото и интелект да имаме, колкото и знания да имаме, ние не можем да победим с това в духовния свят. 그러나 하나님의 말씀의 칼을 우리가 무장하면 어떤 귀신도 다 이길 수 있다. Но Божието Слово е меч. И ако ние сме въоръжени с него, можем да победим всеки демон. 아멘. 그래서 마귀와 3분의 1의 타락한 천사들이 귀신이 돼서 이 땅에 И 내려왔는데 така, Сатана и 1/3 от ангелите, които станаха демони, дойдоха на земята. 자, 그들이 와서 이 땅에 내려와서 하는 짓이 뭐냐? И какво правят те на земята? 지금 12장, 13장, 14장은 과거의 역사, 예수님이 재림 전의 일들을 다 이야기하는 거예요. 12, 13 и 14 глава, те ни представят всички исторически събития. Какво се случва преди идването на Исус? 이 과거의 역사를 잘 보면 우리의 답이 다 있다는 거예요. И ако ние знаем историята, ще имаме отговори за самите себе си. 할렐루야. 아멘. 자, 10절 같이 한번 읽겠어요. Нека прочетем 10 стих. 네. И чух силен глас на небето, който казваше: сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия Христос, защото се хвърли долу обвинителят на нашите братя, който ги обвинява денем и нощем пред нашия Бог. А те го победиха заради кръвта на агнето и заради словото на тяхното свидетелство и не възлюбиха живота си дори до смърт. Затова веселете се небеса и вие, които живеете в тях, но горко на земята и морето, защото дяволът слезе при вас,
много разярен, понеже знае, че му остава малко време. 마귀가 귀신들이 하는 일은 하나님의 백성들을 참소하는 일을 하는 거예요. Какво правят Сатана и демоните? Ами обвиняват Божия народ. 어쩌든지 은혜 받지 못하도록 신앙생활 하지 못하도록 Те мамят хората, за да нямат живот на вяра, за да не могат да се покланят на Бог. 어쩌든지 하나님의 말씀대로 복을 받지 못하도록 끊임없이 참소하는 자가 마귀와 귀신. Те непрекъснато ни обвиняват, за да нямаме мир, спокоен живот на вяра в Божието Слово. 아담 이후로 지금까지 이런 영적 세계에서는 끊임없는 참소가 일어났다는 거예요. От Адам до сега непрекъснато ние сме обвинявани. 근데 이 참소한 자가 하늘에서 쫓겨서 이 땅에 내려왔다는 거예요. Кой е този обвинител? Ами този, който е изгонен от 그래서 рая и е 땅에 сядал 있는 на земята. 성도들에게 이제는 큰 문제가 생겼다는 거예요. И това е проблем за вярващите. 이 마귀와 귀신들이 얼마나 많은 그 성도들을 괴롭히고 박해하고 Защото Сатана продължава да гони, да обвинява вярващите. 사실 다음에 천년왕국 들어가면 이런 일은 없는데 Когато настъпи хилядолетното царство, няма да го има това нещо. 그때는 마귀 귀신들도 다 감옥에 защото 갇히기 때문에 Сатана и демоните ще бъдат вързани. 전혀 그런 우리가 지금 겪는 그런 불행과 갈등과 뭐 질병 뭐 그런 것이 아예 다 사라져 버려요. Тогава няма да има нещастия, бедствия или болки. 그런데 이런 마귀의 참소는 결국은 우리의 신앙을 테스트하는 하나의 또 기회이기도 하다는 거예요. Но всъщност обвиненията, измамите на Сатана, те са всъщност и тест за нас. Ние да проверим своята вяра. 성도들 괴롭히는데 수단과 방법을 가리지 않고 끊임없이 박해를 하는데 Сатана ни гони, той ни обвинява денем и нощем. 이것을 분명히 알고 우리 성도들은 깨어서 믿음으로 마귀를 대적하고 말씀을 따라 살아야 된다는 거예요. Нека да сме будни и да живеем спрямо Божието Слово. 말씀을 따라 살아도 마귀가 그렇게 참소를 하는데 Ние дори когато живеем според Божието Слово, Сатана продължава да ни обвинява. 그리고 말씀대로 살지 않으면 금방 그 참소에 의해서 우리가 실패를 하고 만다는 Ако не 거예요. живеем според 불행해져 Словото 인생에. и той почне да ни атакува, веднага ще паднем и ще имаме голямо нещастие в живота си. 근데 재림 직전에는 Но точно преди второто идване на 이 Исус, 마귀와 귀신들의 박해가 아주 심하게 나타나는데 дяволът ще гони вярващите много разярено. 3년 6개월 동안의 그 박해로 3 인해서 години и половина. 성도들이 믿음을 지키다가 많은 사람들이 승교하게 된다는 И 거예요. вярващите, които опазят своята вяра, те всъщност ще умрат мъченически. 그렇죠. 재림 전에 일어날 일들을 지금 미리 과거를 말해주는 거예요. Предварително ни се казва какво ще се случи преди второто идване на Исус. 그러니까 우리에게는 미래의 일이지만은 За нас е бъдеще. 그 재림 직전에 마지막 나팔 휴구되기 전에 일어날 일이기 때문에 Но това са събития, които предшестват седмата тръба. 이것을 우리가 분명히 알고 Нека да сме наясно. 마귀의 방해와 박해가 있어도 믿음을 지키도록 순교할 각오를 해야 한다. Нека да сме готови на мъченическа смърт. Нека да сме готови да устоим до край, когато ще има гонения и притеснения против нас. 아멘. 아멘. 자, 13절 같이 Да 읽겠어요. прочетем заедно 13. 스트레. И когато змеят видя, че беше хвърлен на земята, той започна да преследва жената, която беше родила мъжкото дете. И на жената се дадоха двете крила на големия орел, за да отлети до мястото си в пустинята, там където я хранят за време и времена и половин време, скрита от лицето на змията. И змията изпусна от устата си вода, като река след жената, за да направи да я завлече реката. И земята помогна на жената, и земята отвори устата си и погълна реката, която змеят беше изпуснал от устата си. Тогава змеят се разгневи срещу жената и отиде да воюва против останалите от нейното потомство,
които пазят Божиите заповеди и държат свидетелството за Исус, и застана на морския пясък. 옛날부터 악한 나라들은 언제나 유대인들을 죽이려고 했습니다. И в миналото до наши дни зли хора се опълчват против евреите. 그 옛날 요셉을 모르는 알지 못하는 애굽의 바로왕이 그래했고 Фараона се опълчи против евреите, един фараон, който не познаваше Йосиф. 그때 하나님은 독수리 날개로 이스라엘을 업어서 강야로 데리고 갔던 것이지요. Но тогава Бог скри своя избран народ в пустинята, като го взе на орлови криле. 그 후에도 로마가 След това Римската империя. 예루살렘을 함락시키고 이스라엘 백성들을 다 죽이려고 했을 때 Завладя Иерусалим и се опита да убие всички евреи. 그때 또 유대인들은 전 세계로 흩어져서 살아남을 수 있었습니다. Но тогава евреите се разпиляха по целия свят и така оцеляха. 또 중세 천년 동안 카톨릭이 얼마나 많은 유대인들과 크리스찬들을 죽이려고 했습니까? През средновековието пък кръстоносните походи убиват толкова много евреи. 언제나 악한 사람들은 이유도 없이 유대인들과 또 크리스찬들을 죽이려고 그렇게 한다는 거예요. Винаги в човешката история е имало зли хора, които са били без някаква причина против Израел. 그 순간에는 영이 이기는 것처럼 보이지만은 И тогава змеят сякаш побеждава. 결국은 영은 패배하고 하나님의 백성들이 승리한다는 거예요. Но в крайна сметка той пада и Божия народ побеждава. 하나님께서 그 백성들을 독수리 날개로 업어서 강야로 옮겨버린다는 Бог 거예요. взима своя народ на крилата на големия орел и ги пази в пустинята. 마귀는 어찌하든지 영은 어찌하든지 Змеят, дявола се прави какво ли не. 로마 문화, 헬라 문화를 통해서 기독교인들을 죽이려고 타락시키려고 하지만은 Като изпраща римската култура, гръцката култура да притопи християните. 아무리 그러한 문화를 토해내서 죽이려고 하지만은 하나님은 그 백성들을 보호하시고 지켜주신다는 거예요. Избълва вода, за да притопи Божия народ, но не успява. 있습니까? Вярвате ли, че е така? 근데 분명히 알아야 할 거 있어요. Нещо, което трябва да знаем. 우리가 하나님의 계명을 지키고 예수의 증거를 가진 성도이지만은 마귀는 끊임없이 우리를 공격하려고 한다는 거예요. Ние сме християни, държим Божието Слово, вярваме в Бог, но Сатана продължава да ни изкушава. 예수 믿으면 뭐 공격도 없고 범사에 다 잘 되겠지. 천만에 그렇지 않다는 거예요. Много хора казват, ами ти като повярваш в Исус няма да имаш никакви проблеми, никакви атаки. Пълни глупости. 하나님의 말씀을 따라 살아가려고 노력하면 할수록 더 많은 영적 공격이 있어요. Точно колкото повече се опитваш да угаждаш на Бога, толкова повече атаки ще имаш. 그래서 그것을 분명히 알고 Нека да сме наясно. 더욱더 믿음으로 순결하고 믿음으로 살면은 Да живеем готови на мъченичество. 하나님의 보호하심이 И тогава Бог ще ни пази. Тогава само Бог ще ни пази. 아멘. 자, 13장 1절 같이 보겠어요. Първи стих да прочетем заедно. И видях звяр, който излизаше от морето, и имаше 7 глави и 10 рога, и на роговете му 10 корони, и на главите му богохулни имена. И звярат, който видях, приличаше на леопард, и краката му бяха като крака на мечка, устата му като уста на лъв, и змеят му даде силата си, престола си и голяма власт. И видях една от главите му, като че ли смъртно ранена, но смъртоносната му рана оздравя, и цялата земя се удивляваше след звяра, и се поклониха на змея, защото даде власт на звяра, и се поклониха и на звяра, като казваха: кой е като този звяр? Кой може да воюва против него? И му се даде уста да говори големи неща и богохулства, и му се даде власт да действа 42 месеца. 자, 숫자가 계속 나오잖아요. 숫자를 잘 기억해야 합니다. Постоянно виждаме да се повтарят едни числа. 1260일. 1260 дни. 그리고 한때, 두때, 반때. Време, времена и половин време.
그리고 42달. и 42 месеца. 이거 다 같은 단어예요. Всички те обозначават един и същия период. 이것이 3년 6개월을 Това са 이렇게 3 години и 가능했을 половина. 뿐이에요. 3 години и половина просто отразени по различен начин. 그러니까 예수님 재림 직전에 Тоест, точно преди идването на Исус. 대환란이 3년 6개월 동안 일어났다는 것을 말하는 것인데 3 години и половина ще има голяма скръп. 그래서 어떤 상황에서는 42달, 어떤 예언에 1260일 Така че просто в някои случаи е отразено като 42 месеца, в други случаи като 1260 дни. 그래 한때, 두때, 반때만 3년 6개월. Времена и половина време, всички те означават 3 години и 그래서 половина. 한란 전에 Така че 이런 преди 3년 6개월 동안 대한란이 있다는 것을 꼭 기억해야 нека 합니다. да помним, че голямата скръп, тя ще бъде 3 години и половина. 그리고 영이 12장에서 영이 예수님과 붙겠다고 예수님을 죽이려고 했고 또 예수님과 붙겠다고 했는데 И така, виждаме в 12 глава, че змеят се разгневи против Исус, отиде да се бие срещу него. 결국은 어떻게 했어요? Но в крайна сметка какво стана? 미가엘에게 미가엘? 패하고 땅에 내려오게 된 것이지요. Го побеждава и той е изгонен на земята. 그리고 엉뚱하게 아이를 낳은 남자를 낳은 이스라엘을 죽이려고 그렇게 역사했던 И 것이에요. той действаше, правеше какво ли не, за да унищожи жената Израел, която роди Исус. 그런데 이스라엘만 죽이려고 그럽니까? Обаче се опита да убие не само Израел, 그 예수 그리스도와 하나님의 말씀을 믿는 거룩한 성도도 동일하게 그렇게 죽이려고 역사하는 거예요. но и всички, които следват Исус Христос. 그 그림자로 구약 이스라엘을 보여주는 것이고 И цялото това нещо е картина на Стария Завет. 그리고 신약교회는 우리 크리스찬들 예수 그리스도의 증거를 가는 크리스찬들을 죽이려고 끊임없이 용이 В Новия 사탄이 Завет 역사한다는 거예요. змеят, Сатана непрекъснато се опитва да убие християните. 그리고 이번에는 어떻게 해서 И 이번에 сега, 용이 какво се случва тук в 13 глава? 예수의 증거를 가진 크리스찬들을 죽이러 가는데 Змеят продължава да се опитва да убие християните. 용이 직접 나서는 것이 아니라 Обаче не се явява лично той, 용을 대신해서 싸울 한 짐승을 세우는데 그가 바로 적그리스도다. а той издига един звяр, който да се бие вместо него, и това е именно антихристът. 그리고 그 용이 자기가 가진 지혜와 권세를 이 적그리스도에게 그대로 넘겨줬다는 거예요. И змея дава цялото си знание, мъдрост и власт на този звяр. 그래서 이 적그리스도 뿔이 10개고 머리가 7개고 안간을 섰다는 거예요. Затова и този звяр има 7 глави, 10 роби, на роговете му 10 корони. 그러니까 이 적그리스도가 얼마나 Какво 권세가 означава това? 세겠습니까? Че антихриста ще има голяма власт. 그러니까 이 적그리스도 우리가 크리스천들이 싸워서 이길 수가 없어요. Няма да можем да го победим ние християните. 지금까지 우리 시대마다 이런 권세를 가진 적그리스도가 많이 나타났는데 Във всяка епоха се е явявал антихрист, някой, който е против християните. 그 적그리스도가 나타나서 얼마나 우리 많은 크리스천들을 죽였습니까? Появявал се духа на антихриста, който е убивал много християни. 어느 시대나 във всяка 독재자들이 가장 먼저 한 것이 뭐냐면 교회를 파괴하고 크리스천들을 괴롭히고 죽이는 일을 했다. Във всяка епоха тоталитарни лидери са се явявали, които първата им задача е била да унищожат християните и църквата. 그래서 이 짐승 적그리스도가 종말에 가서 우리 성도들을 42달 동안 그렇게 И на този свят, 성도들을 그러니까 싸움이 일어났는데 преди края на света, 3 години и половина ще бъдат дадени власт на този звяр да унищожава. 너희가 이기느냐 우리가 이기느냐 하면서 이 적그리스도가 크리스천들을 박해한다는 거예요. Този звяр ще бъде много силен и ще гони 3 години и половина християни. 그래서 이 싸움은 인류 역사에 한 번도 경험해 보지 못하는 혹독한 그런 싸움이 된다는 И това 거예요. ще бъде наистина толкова такава битка, която не се е срещала до сега в човешката 지금까지 история. 독재자들이 До сега имало тоталитарни 자기 лидери, 민족, 자기 국가만 싸웠잖아요. които са се биели в рамките на своя народ, своята държава. 근데 마지막 때 나오는 적그리스도는 너 고가리 세계 너희들 경보를 이끌어가는
수장이라는 거예요. Той ще има властта да води някакво световно правителство. 그러니까 세계 정부를 리드하는 그런 권력자라면 얼마나 힘이 크겠습니까? Ще има наистина огромна власт, с която да ръководи целия свят. 그러니까 그런 권력자와 대상으로 우리 크리스찬들이 어떻게 Ние, 싸우겠어요? християните, няма да можем да се противопоставим на такава голяма власт. 우리는 진리의 싸움을 하는 것인데 Нашата битка е битка с истина. 42달, 이게 3년 И 6개월 това ще 동안 그 продължи 싸움을 3 하게 години 되는 и 거예요. половина. 그래서 지금 요한이 반모섬에서 유배지에서 이 용과 짐승이 행하는 이 악을 지금 직접 보고 있는 거예요. Апостол Йоан е на остров Патмос и той вижда във видение всичко, какви ги вършат змея и звяра. 그리고 급하게 지금 로마에 의해서 박해를 받는 7교회에 편지를 써서 보내는데 И бързо той изпраща това писмо до 7-те църкви в Азия. 그때 당시에 박해받는 교회의 적그리스도는 로마 황제였던 것이지요. По него време, за тези 7 църкви, Антихриста е римски император, който ги преследва. 로마 황제가 우상을 만들고 얼마나 우상 숭배를 강요하고 Това е римски император, който издига идоли, кара хората да им се 우리가 покланят. 잘 알고 있죠. 초대교회가 로마 황제에 의해서 얼마나 많은 사람들이 예수 믿는 증거가 있는 성도들이 죽임을 당했습니까? И знаем в историята как Римската империя убива на няколко пъти, на няколко вълни християни. 사도 요한이 이 편지를 기록해서 써서 보낸 목적이 뭐냐면은 Защо апостол Йоан написва и разпраща това писмо? 지금 우리가 받는 박해는 종말에 일어날 박해에 비하면 아주 작은 것이다. За да кажа на тези 7 църкви, това през което ние преминаваме в момента, тези гонения са много малки в сравнение с това, 그래서 което ние... 충분히 우리가 믿음으로 싸워서 이길 수 있으니까 믿음을 지켜라고 힘을 주는 Опазете 편지였어요. вярата си, защото ние можем да преминем през това. 그래서 이 편지를 받아본 초대교회 성도들은 산으로 지하로 다 숨어 들어가서 신앙생활을 했던 И 것이에요. вярващите в древната църква устояват в вярата си, скриват се в планини и под земята. 그러나 마지막 때 3년 Но 6개월 когато 동안 дойде- 우리가 숨을 곳도 없어요. Но когато дойдат последните дни, тези 도망갈 дни, 것도 없어요. няма да има къде да се скрият. 전 세계적으로 대환란 싸움이 일어나기 Ще 때문에 има голяма скръп, голяма битка в целия свят. 그때는 정말 순교할 각오로 이 누가 믿음을 믿어? 지켜야 된다는 거예요. Трябва да опазим вярата си, готови на мъченическа смърт. 그래서 당시 초대교회는 이 내용이 така че за ранната 무슨 църква, 뜻인지 다 알았다는 거예요. ранната църква е разбрала всичко, което пише в това писмо. 다니엘서 7장에 보면은 네, 다니엘의 꿈의 환상을 보게 됩니다. Виждаме един сън, видение на апостол Даниил. 바다에서 내 짐승이 나오는데 장차 일어날 4개의 제국을 말하는데 Пророк Даниил вижда 4 животни, които излизат от водата и които представляват 4 империи, които ще се надигнат. 첫째 짐승은 독수리의 날개를 가진 사자인데 바벨론 제국을 상징하고 Лъв, който има крила на орел и той е символ на Вавилонската империя. 또 두 번째는 입에 새 갈배를 끌고 있는 곰인데 페르시아 제국을 말하는 것이고 От водата излиза втори звяр, който има образ на мечка, която държи 3 ребра в устата си, и това е Персийската империя. 세 번째는 날개를 4개를 가진 표범인데 헬라 제국을 말하는 것이고 След това се появява леопард, който има 4 птичи пера, и това е гръцката. 네 번째는 10개의 뿔을 가진 짐승인데 로마 제국을 말한다는 거예요. Накрая се появява един звяр, който има 10 рога, и това е Римската империя. 그래서 사도 요한이 이 한상을 지금 이 계시를 받을 때 И когато апостол Йоан получава това откровение, 넷째 짐승인 노마가 세계를 지배하고 있었다는 거예요. това е времето, когато четвъртия звяр с 10 рога, Римската империя, управлява света. 그러니까 로마가 막강한 군사력을 가지고 얼마나 많은 크리스천들을 박해하고 죽인 일을 했습니까? Звяр, който с голяма власт упражнява голяма власт и гони, преследва и убива християни. 실제로 로마가
250년 동안 10차례 기독교를 박해했던 И това го 것입니다. виждаме в историята. 250 години Римската империя преследва християните на 10 пъти. 그 후로 로마는 수백 년 동안 십자군 전쟁을 치르면서 국력이 점점 약해지게 된 것이고 След това пък непрекъснато се изпращат кръстоносни походи, които пък отслабват военната мощ на държавата. 그리고 로마 제국이 결국은 이 프랑스 10개로 갈라지면서 바티칸 하나만 남게 되었던 것입니다. Римската империя се разделя на 10 и накрая остава само единствено Ватикана. 그렇게 가톨릭 국가 바티칸이 죽지 않고 다시 살아나 권력을 잡게 됐다는 거야. Остава една последна част Ватикана, която има власт. 그래서 이 권세를 잡은 자가 마지막 때 나타날 짐승 적 그리스도라고 그렇게 말을 해요. И от този последен рок ще произлезе и антихриста, който ще мъчи народите в последните дни. 많은 신학자들이 바티칸의 교황이 적 그리스도라고 그렇게 주장을 합니다. Има някои теолози, които твърдят, че антихриста е папата. 안티크리스도라는 말은 그리스도를 대신한다는 뜻이에요. Означава този, който заема мястото на Христос. 그래서 그리스도를 대신할 자가 있다면 그가 적 그리스도라는 거예요. Ако някой се стреми да заеме мястото на Христос, значи той е антихрист. 그래서 가톨릭에서는 교황을 그리스도의 대리자라고 그렇게 칭합니다. В католическата църква папата се нарича наместник Божий. 그래서 교황을 신격화시켜서 그의 말은 신의 말씀인 것이지요. И той се обожествява. И неговите думи се приемат за Божии думи. 그리고 우리가 잘 아는 것처럼 교황은 전 세계 분쟁 국가에 마치 팽하의 사도처럼 그렇게 메시지를 전합니다. Да, има случаи, когато папите отиват на места, където текат конфликти и те се явяват като апостоли на мира. 그리고 전 세계 정치 지도자들은 교황 앞에 아니라 다 겸손하게 그의 말에 귀를 기울이고 그 말을 따르려고 하죠. И много световни лидери слушат думите на папата и му се покоряват. 그래서 현재에서는 교황은 만화의 왕처럼 그렇게 전 세계에 그런 영향력을 미치고 있어요. Папата и в наши дни има власт. Има човек, който упражнява власт в света. 그래서 마지막 때 대환란을 통해서 큰 위기가 다가오면 Когато настъпи последната скръб, когато има голяма криза, 영의 권세를 이임받은 교황이 전 세계를 다스리는 적그리스도일 것이다. има богословия, които твърдят, че змеят ще даде своята власт на звяра, който всъщност е папата. 과거 천년에 바티칸 교황이 얼마나 많은 크리스찬들을 죽였습니까? Защото през средновековието папската власт убива много християни. 그때는 기껏해야 유럽이 지역만 한 개였지만은 Тогава Европа е един малък регион. 마지막 때 3년 6개월 동안은 적그리스도가 전 세계의 수많은 크리스찬들을 박해하고 죽이게 된다는 것이에요. Когато е голямата скръб, 3 години и половина, на антихриста ще бъде дадена власт да преследва християните по целия свят. 이런 적그리스도의 박해가 언제 일어나느냐? Кога ще бъде това гонение от антихриста? 7 나팔 불기 전에. Точно преди да затръби последната седма тръба. 7 나팔을 마지막 나팔을 불어야 휴구가 되는 거예요. Защото когато затръби последната тръба, тогава ще има грабване. 그러나 대환란을 믿음으로 통과해야 우리가 휴구되는 거예요. Ние ще бъдем грабнати, ако преминем с вяра през голямата скръб. 물론 로마 교황이 마지막 때의 적그리스도인지는 우리가 알 수 없어요. Не знаем в последните дни дали антихриста ще бъде папата, не знаем. 왜냐하면 적그리스도는 세계 정부를 이끌어갈 만한 그런 힘을 가진 국가에서 나온다는 거예요. Антихриста, той ще бъде от държава, която има властта да създаде световно правителство. 현재로서는 В момента 세계 정부가 유엔이에요, 유엔. в момента световно правителство, роля на световно правителство играе ООН. 근데 유엔이 아직은 힘이 별로 없어요. Обаче ООН не е толкова силно управление. 유엔의 그 수장이 뭐 몇 년마다 나라마다 바꿔서 하다 보니까 별로 힘이 없어요.
това не е много силно световно правителство, защото има мандат на управляващия, който се сменя. 그러나 헤이텐에서는 세계 정부를 이끌어갈 만한 힘을 가진 국가가 있다면 미국밖에 없어. Държава в момента, която изглежда, че има силата да създаде световно правителство, са щатите. 만약에 Но 미국보다 더 강한 나라가 나온다면 그 나라가 마지막 바벨론이 될 것이고 ако се появи по-силна държава в последните дни, тя ще бъде последния Вавилон. 그 나라가 세계 정부를 이끌면서 그가 적그리스도가 된다는 거예요. Тя ще ръководи световно правителство и оттам ще произлезе антихриста. 그래서 적그리스도면 권세를 잡은 자라는 것을 분명히 기억을 해야 Нека да 합니다. сме наясно, че 정치인. антихриста ще упражнява политическа власт. Той ще има сила. 예수님처럼 그렇게 няма да бъде като Исус. 거룩하게 보이지만 실제로는 Ще се 권세를 прави на свят, 가지고 но ще има власт. 자기를 하나님이라면서 Ще твърди за себе си, че е Бог и ще гони християните. 이해가 되죠? Разбирате, нали? 자, 7절, 10절 같이 От 7-50 стих да видим. 그래, четири. И му се даде да воюва против светиите и да ги победи. И му се даде власт над всяко племе и народ и език и нация. И ще му се поклонят всички земни жители. Всеки, чието име не е записано в книгата на живота, на закланото агне от създаването на света. Ако някой има ухо, нека слуша. Ако някой откарва в плен, и той ще отиде в плен. Ако някой убива с меч, и той трябва да бъде убит с меч. Тук е нужно търпението и вярата на светиите. 여기 보세요. 적그리스도가 힘이 얼마나 강한지. Колко голяма сила и власт ще има антихриста. 우리 성도들이 절대로 적그리스도 싸워서 못 이겨요. Такава власт, че ние няма да можем да 왜냐하면 이 бъдем. 짐승이 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 가지고 Той ще 있잖아요. владее над всяко племе и народ и език и нация. 그러니까 세계 정부를 다스리는 그런 권세를 Тоест той ще има власт да управлява над едно световно правителство. 그래서 세계의 모든 민족과 모든 나라가 이 적그리스도 앞에 굴복을 해요. 굴복. Ще се преклонят пред този антихрист. 그래서 생명책에 이름이 기록되어 있지 않은 사람은 И тези, 다 그를 경배하게 된다는 거예요. че тези, чието име не е записано в книгата на живота, те ще се преклонят пред него. 그러나 Но 그 권세가 결코 오래 가지 тази 않는데 власт няма да продължи дълго. 딱 정해진 기간이 있어. Ще има точно определено време. 42달. 42 месеца. 그러니까 적그리스도가 권세를 누릴 수 있는 기간이 3년 6개월 동안 할 수 있다는 거야. Тоест на антихриста ще му бъде дадена власт само 3 години и половина. 그때 그 3년 6개월 동안 우리 성도들은 순고할 각오를 하시고 Вярващите 적그리스도가 싸워서 믿음으로 이겨야 된다는 거야. трябва да са готови на мъченическа смърт, да се борят и да бъдат победители. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 영과 증서. 그래서 이때 성도들에게는 순고할 각오로 믿음을 지키는 인내가 필요하다. 인내가. Е нужно, в този период ще е нужно търпението и вярата на светиите. 아멘. Амин. 인내와 믿음이 이때 인내와 믿음이 필요한 거예요. Търпение, вяра, тогава ще са нужни. 지금은 필요 없어요. Сега сякаш не се нуждаем 무슨 от тези неща. 고난이 있습니까? 어려움이 있습니까? Имаме ли страдания, трудности, гонения? 교회 안 온다고 누가 무슨 말 한 사람이 있습니까? Ако не отидем на църква, кой ще ни обвини? 그래 안 그래요? Нали? 그런데 그때는 Но тогава, 대한란이기 때문에 когато има голяма скръп, 인내와 믿음이 진짜 그때는 필요하다. наистина ще е нужно търпение и вяра. 근데 인내와 믿음이 그냥 생깁니까? Търпение и вяра просто така ли се появяват в човека? 그러니까 평소에 На 좋은 нас ни е 때에 нужно, точно 믿음을 когато е 키우고 добро време за нас, ние да съзряваме в 또 вяра. 우리가 만나는 문제 속에서도 우리가 인내로서 믿음으로 그것을 극복해내게. Когато имаме проблеми, да изтърпяваме и да побеждаваме с вяра. 그래야 그 대한란에 Така 우리가 че когато дойде 싸울 수 голяма 이길 수 скръп, 있는 거 아니에요. тогава да сме калени да победим.
아멘. Амин. 그래서 평소에 Затова нека 열심히 신앙생활에서 성령 충만 받으시고 да бъдем усърдни в живота си на вяра, да се изпълваме със 또 Святия Дух. 믿음이 단단해지도록 하나님의 말씀을 붙잡고 그 말씀을 따라 살아야 Да 돼요. каляваме вярата си, да се държим за Божието Слово и да живеем според Него. 아멘. 아멘. Амин. 그래서 그런 대할 때는 순결각으로 짐승에게 경배하지 말아야 한다는 거예요. Не трябва да се покланяме на Антихриста. 쉽지 않겠죠? Но ще бъде трудно да устоим. 자, 그 다음 보겠어요. Да видим нататък 11절. от 11 стих. 그래, 저들의 И видях друг звяр, който излизаше от земята, и той имаше два рога като агнешки и говореше като змей. Той упражняваше цялата власт на първия звяр пред него и принуди земята и живеещите на нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртоносна рана бе оздравяла, и вършеше големи знамения, до там, че направи и огън да слиза от небето на земята пред хората и мамеше земните жители чрез знаменията, които му се даде да извърши пред звяра, като казваше на земните жители да направят образ на звяра, който беше ранен от меча и оживя, и му се даде да даде дишане на образа на звяра, така че образът на звяра дори да проговори и да направи да бъдат избити онези, които не се покланят на образа на звяра, и принуждаваше всички, малки и големи, богати и бедни, свободни и роби, да им се сложи белег на дясната ръка или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи белега, името на звяра или числото на неговото име. Тук е нужна мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек. Числото му е 666. 자, 지금 악의 삼총사가 다 나오는 거야. 악의 삼총사가. Тук се виждат три злини, 용이라는 사탄이 예수를 대적했고 който се противопоставя на Исус. 그 용의 권세를 받은 적그리스도가 교회와 성도들을 대적했고 Получава властта, с която се опълчва на християните и на църквата. 그리고 세 번째는 И се появява и още един. 이 짐승이 그러니까 적그리스도가 또 다른 짐승에게 Появява се още един 권세를 주는데 на който Антихриста предава своя власт. 두 뿔을 주고 용처럼 말을 하겠다는 거야. Той има два рога и говори като змей. 그가 누구냐면 이 거예요? 거짓 선지자라는 거야. Това е лъжепророкът. 그러니까 사탄, 적그리스도 그리고 거짓 선지자가 악의 삼총사야. 악의 И 삼총사. лъжепророкът са тия три основи на злото. 지금도 거짓 선지자들 많이 있죠. И сега има много 우리를 лъжепророци, 미혹하고 които ни съблазняват. 진리에서 떠나도록 미혹하는 그런 거짓 선지자들이 지금 많이 있는데 다 그건 그림자고. Така, че ние да отстъпим от Словото. Но в последните дни ще има, те ще бъдат само, тези лъжепророци днес са само сянка. 대한란 때 3년 6개월 동안 나타난 При голямата 이 скръп 거짓 선지자가 있다는 거예요. ще има и един лъжепророк, 그가 짐승으로부터 두 뿔의 권세를 който ще е получил два рога от Антихриста. 그러면 거짓 선지자 뭐 하느냐? Каква ще бъде неговата роля? 이제 적그리스도를 대신해서 일을 하는데 Той ще работи вместо Антихриста. 짐승 그러니까 적그리스도의 우상을 만들고 Той ще направи образ на звяра, т.е. един идол, 그 우상에게 경배하도록 사람들에게 강요한다는 거야. и ще заставя хората да се кланят на този идол. 그래서 만약에 우상에게 경배하지 않으면 И който не се преклонят пред него, 사람을 죽일 수 있는 권세를 거짓 선지자에게 줬다는 거야. този лъжепророк ще има властта да убива тези, които не се поклонят на образа на звяра. 그리고 적그리스도 짐승이 준 권세라는 거 죽일 수 있는 권세를 줬다는 거야. Той ще получи власт от Антихриста да убива. 그리고 이
짐승의 우상에는 이름이 있는데 И този идол, създаден от лъжепророка, има име. 그 이름이 666이라는 И името му е 666. 다니엘 시대에 느부갓네살 왕이 자신을 우상을 만들고 세우고 По времето на Данаил, владетелят Навуходоносор. на Навуходоносор издига един голям идол. 누구든지 그 우상에게 경배하지 않으면 다 풀불에 던져서 죽게 했다는 거예요. И убива всеки, който не се поклони на този идол. 그리고 사도 요한 시대에는 잘 아는 것처럼 로마 황제들이 다 적그리 시대였고 Тогава антихристите са били Римската империя. 그들을 다 곳곳에 자기들의 우상을 세워서 경배하도록 했던 것이죠. Те са издигали свои образи, идоли по различни места и са заставили хората да им се поклонят. 우리의 지난 역사에 보면 얼마나 많은 독재자들은 우상을 자기들의 우상을 만들고 그 우상에게 경배하도록 시켰습니다. Виждаме в човешката история колко много тоталитарни лидери са се издигали и са поставили свои образи и са заставили хората да им се кланят. 그것은 적그리스도의 그림자이고 Но те ще бъдат само сянката. 실체는 마지막 대환란 때 나타난다는 거예요. Истинското ще бъде когато е голямата скръб. 지금 뭐 세대주의 정말론자들은 네, 뭐 이마- 컴퓨터나 바코드가 666이라고 주장을 합니다. Някои, които са последователи на диспенсационалната есхатология, които твърдят, че числото 666, това са аналоговите програми, компютрите, в които всичко е числа. 그리고 최근에 베리칩이 또 666이라고 또 그렇게 주장을 하기도 해요. Има някои, които твърдят, че чипа в картите, той е числото 666. 그런 것은 우리의 생활을 좀 편리하도록 해주는 정보 저장 장치에 불과합니다. Но тези чипове са за съхраняване на информация, нещо, което да създава удобство в нашето 그런 것 때문에 ежедневие. 우리의 구원을 우리가 구원을 받거나 잃거나 하지 않는다는 것입니다. Няма да загубим спасението си заради неща, които използваме в 왜냐하면 ежедневието. 구원은 예수 그리스도 믿고 하나님의 말씀을 따르는 자가 받는 거예요. Чрез вяра, спасението е чрез вяра в Исус Христос и следване на Неговите заповеди. 물론 지난 것들이 666의 어떤 상징적인 그런 표시일 수는 있습니다. Не знаем, това 666 може да е някакъв символ, 그러나 아직은 아니에요. 다 но 그림자에 все 불과한 още 것이지. не е настъпило това време. Нещата, които имаме сега, са само сянката. 분명한 것은 아직 적그리스도가 등장하지 않았고 Кое е очевидно? Все още не се е явил антихриста. 적그리스도의 우상이 아직 세워지지 않았다는 Все 거예요. още не е издигнат този идол на антихриста. 그리고 이 우상, 짐승의 우상의 표가 666인데 Знака на този идол ще бъде 666. 이것은 누구나 그 시대 가면 다 알 수 있어요. Когато стигнем до това време, ще го разберем. Ще 왜냐면 знаем какво е. 짐승표 666을 받지 않으면 어떤 물건을 살 수도 없고 팔 수도 없고 Защото който не е получил числото на звяра, той няма да може да търгува, няма да може да се купува нищо. 은행 거래도 중단되고 Няма да може да извършва То. банкови транзакции, 차를 타고 여행도 못 няма да 한다니까요. може да пътува с кола. 그래서 그런 때가 오면 우리 성도들의 Когато дойде това 생활이 време, 너무나 어려운 시대가 за християните ще 된다는 거예요. бъде много трудно. 그래서 그때가 되면 Когато настъпи това време, 적그리스도가 누구고 ще разберем 적그리스도의 кой е 우상이 антихриста. 무엇인가 다 알게 돼요. Тогава веднага ще разберем кой е антихриста, кой е неговия идол. 분명히 성경에 666을 다 안다고 그래서 안다고 그랬어요. Библията казва, че ние ще го знаем тогава, ще го разберем кое е това 666. 그런데 누구든지 오른손과 이마에 666 짐승의 표를 받게 되면 Или на дясната ръка, или на челото си. Който приеме този белег, 두 가지입니다. ще има две неща. 우상하게 경배하든지 666 표를 받게 되면 죽임을 당한다는 거예요. Ако човек, който не е приел този белег, който не се е поклонил на идола, той ще бъде убит. 알아요. 다 알아요. 우상이니까. 모르겠어요? Всички ще го разберем тогава. Как да не знаем дали нещо е идол? Ще го 야, осъзнаем. 그때
마지막 настъпи това 그때의 време, 한란 때 при 수많은 голямата скръб, 신실한 예수 그리스도의 믿음의 정글을 가진 자들이 순교를 много хора, които носят свидетелството на Исус Христос, тогава ще 마지막 умрат. 나팔 불기 3년 Това е 반 동안 그 일이 В продължение 일어나. на 3 години и половина преди да затръби последната седма тръба. 지금은 어느 시대입니까? 디지털 Ние 시대라. сега в момента живеем в дигиталната епоха. 모든 것을 숫자로. Всичко е под формата на цифри. 사람마다 다 주민등록번호가 Всеки си 있어서 има свое ЕГН, което е от цифри. 그것부터에 입력이 되면은 다 사람을 숫자로 보는 거예요. И човека се гледа под формата на номер. 그리고 인격은 사라지고 Настъпва време, в което личността няма да е важна. 숫자로만 판단하는 그런 시대가 지금 급속하게 빠르게 다가오고 Вървим към много бързо към дигитализация, когато всичко ще се изчислява под формата на цифри. 지금 우리가 디지털 시대라고서 다 숫자로 계산해서 이건 준비 과정, 준비 과정. Сега в момента, в който всичко се дигитализира и се отразява чрез цифри, е едва подготовката. 그래서 이 준비가 다 되다가 이제 마지막 때 대하려는 때 666 그 숫자가 나온다. Когато приключи тази подготовка, ще се яви това число 666. 지금 몰라, 지금은 뭐가 될지 잘 모릅니다. Не знам. 그러나 какво 그때가 визира. 누구나 다. Но когато настъпи това време, всички ще го разберат. 왜요? 그 우상이나 그 우상의 표를 받지 않으면 죽임을 당한다. Защото който не получи белега на звяра или не се поклони на идола, ще бъде убит. 그때 믿음이 없는 사람들은 който няма вяра 다 тогава, 우상에게 경배하고 ще се поклони на звяра. 그 표를 받아서 ще приеме знак. 영원한 지옥에 들어가는 것이고 И ще подлежи на ада. 그때 믿음을 지켜서 순교한 Този, 사람은 който умре, 하늘 запазвайки вярата си, 복간에 들어가서 той ще бъде в небесните житници. 그 6월 그 장막절 그 장막절 절기가 완성이 되는 거예요. И това ще бъде попълване на Божията житница. 장막절 알죠? 추수감사절. Да, знаете, това е като деня на благодарността, събирането на цялата реколта. 그 장막절이 완성이 된다니까요. Тогава ще се изпълни 자, деня 이렇게 на реколтата. 악의 참성사, И така, има три образа на злото. 사탄, 적그리스도, 거짓 선지자. и лъжепророкът. 이 악의 삼총사가 인류 역사에 끊임없이 които непрестанно действат в 하나님을 нашата история. 대적하고 교회를 Те се 대적하고 опълчват на Бог, на църквата. 또 성도들을 대적하기 이 때문에 우리의 마음의 삶이 християните. 이런 아픔과 И за 어려움과 това 갈등이 있는 има 거예요. толкова трудности, конфликти и страдания в живота ни. 그러나 그럼에도 불구하고 Въпреки 우리가 това, 하나님의 말씀을 따라 믿음을 ако ние 지키는 자가 следваме 결국은 Божието Слово, 승리한다는 것이에요. накрая ще бъдем победители. 악의 삼총사는 반드시 하나님의 심판을 가장 먼저 받아요. И тези тримата представители на злото, те ще бъдат съдени от Бога. 예수님이 재림하자마자 가장 먼저 악의 삼총사를 잡아다가 Още когато дойде Исус, тези тримата ще ги залови. 짐승과 그 이스마엘, 거짓 선지자는 Извяра, 가장 먼저 지옥에다 이 집어넣고 антихриста и лъжепророка първи ще бъдат хвърлени в ада. 그리고 영은 무적경에다 가둬놔요. Змеят ще бъде вързан в пъкъла. 그리고 천년왕국 때 잠깐 풀어서 또 테스트 성도들의 믿음을 И след хилядолетното 테스트하도록 царство ще бъде 풀어놓는다고 пуснат за малко, за да изпита. 테스트가 끝나면 다시 또 잡아다가 이제 영원한 지옥 불과 유황이 타는 지옥에다가 집어던집니다. След изпитването на хората отново ще бъде хванат и вързан и захвърлен за винаги в ада. 역사가 어떻게 진행되는가 잘 보고 Нека да 믿음으로 승리하는 여러분 되실 줄 благославям ви 축복합니다. в името на Исус да бъдете победители в вярата си, като наблюдавате как се развива човешката история. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 다 이해가 되셨습니까? Разбрахте ли всичко? 기도하겠습니다. Нека се помолим. 하나님 감사합니다. Благодарим ти, Господи. 오늘도 주님 재림 이전에 일어날 인류의 역사에 대해서 살펴보게 되었습니다.